Какво става, хора? Аз съм Явката и днес ще играем една стара игра, доста стара игра. Не знам колко доста, обаче играем Беленет. Аз съм цъкал доста от играта, дори се отворих челенджерите. Защото ми става много интересно поне на мен. Знам, че е стара, обаче ми стана интересна. Така, това няма да гледам. Няма да гледам. Ако мога да превърта малко по-така. Просто... Готов. Тук малко бъднеш картината. Добре, сега нека да почваме. Няма кеф. Вече знам всичко да. От пак направим туториала. Така, такова ще им дава да отварям врати. Така, от Shift-а, пише, че от Shift-а май е рън или не. Обаче вижте, като натисне ходя бавно. Това с време дразни, че защото повечето игри от Shift-а си бяга. И в момента Валя се опита да се качи на леглото. Обаче аз не отворя. Няма да й помогна. Тя се качи вече. Джамп! Така. Тук, опа. Дано микрофона ми да работи, защото колко клипа вече съм правил. С кои копче това? Откривам. Така. Добре. Опа, тук трябва да се фърля главата. Едно е тъпто тук, че няма мерник. Това е. Сега, тук трябва да съм точен като... много точен. Много точен. Опа, така. Рами. Буме. Оп. Така. Чекпоинт! Сега рестарт, така, оп. И печеля! Опа! Оп! Нищо се печеля. Я как го взех? Къде са били другите две, брат? Както и да е. Ето, почвам вече. What? На мен пак всичко май ми е отворено. Да, стигнах до тук. До тук стигнах. Това... Също май малко го играх, да. Все малко не го играх, мисля. Обаче ми каза, ще се пътна. Опа, не. Това го минах. Това. Така. Много съм играл, значи може би всичко ще ми е лесно, защото... направи се. Защото вече съм играл. Не знам какво трябва да правя. Така. Колонът беше много труден. За минаване. Аз се опитвам брат да влия в стата, но пък той трябва да го ударя там, нещо с главата си. Така, кокошки, който има. Трипи, това е. Аз съм много добър вече. Опа, не! Мале, много съм зле, брат. Много съм зле, съм много добър. Стига. Нищо. Стига да ви всяка прави, само и толкова как ще фокусирам. Така. Опа, така. Нищо, продължавам си. Чекпоинтът е близко. Не мога да повярвам, че се излагам. Още в началото. В престарт. Още в началото се излагам, брат. Така. Как? Аз натиснах, брат. Натиснах шпацията. Да разкоча. Оп! Не! Стой! Фак. Така, не, защо скачвам тази страна, като гледам, ставам саможовката, брат. Защото ето защо. Така, оп! Крака, без крак, на нас не трябва крака. Така, продължавам си, няма да се рестарт. Продължаваме. Това едва се вижда, защото пана. Сега съм по-бърз. Така, тичам. Дай мо! Не! Мале, брат! На кого съм? Пак казвам, брат. Много съм тъп. Точно пред чекпоинта! Да, на мен още в началото ми бяха много трудно да взема завой, брат. Заради това е да бягаш бавно. Тоест, да ходиш. Няма хода. Дари ме, ще му удреш. Аз имах два. Сега ще използвам. Ляга. После ще използвам. Добре, аз се дохвам вече. Аз това го минах, ама точно пред чекпоинта и... Оп!
така. Опа, тук. Сега, оп, така. Минавам. Добре, така. Минава го, брат. Така. Ето го и сега това ще го целя, брат. Ще го целя. Така. Оп. Ме снима. Що ме снимаш, бе? Що ме снима? Чекпоинт! Така. Банк. О! Помислих, че няма да успея. Това е много бързо, бе. Така. Тук сега сякаш е по-бавно, бе. Но! Нямаше как това нещо да го направя. Добре, но аз не трябва така, както знаете. Така, продължавам. Това е Терминатор, човек. Той да беше човек, да. Той чекпоинт, къде е, бе? Ето няма вече кой ме удари, бе. Ще успея ли? Опа, успях. Его чекпоинт, добре. Оп! Така. Да се разпална. Така. Ара. Умирай. Оп! Така. Не! Продължавам се. С глава. Давай глава. Бум. Умрях. Да, точно. Аз се разбрах защо не ми се брои, защо са така, не се вижда толкова... Опа! Вот само как продължавам, бе. Не се вижда толкова кутийките, които ги събарям. Консервите. Защото вече като съм минала нивата, то не се брои, защото аз съм го взимал и миналия път. Така. Продължавам. Така е чекпоинт. Това не се вижда. Бум. И не се брои. Оп! Не! Това беше много ясно, брат. Тук така е малко да забавим темпото. Така, добре. Така, оп! Сякаш аз летя, брат, като се откъснат ръце и така. Така е по-добре, като си бавен. Така. Добре, мале. Опа. Аз това сега се опитам да скоча. Така, това няма ме удари. Това ще ме удари. Пак ще ме удари. Е, така е много по-добре, брат. Сериозно, пропусна противка. И е време за... Айде. Добре, да знам. Готово. Минах. Два чекпоинта са ми сървали. 15 от 15. Това е. 15 кутийки. Всичко съм заборил. Така. Трето. Мисля след като мина това вече да приключвам. Всъщност аз много бързо ги минах, брат. Да, брат, сега вече. Айде да се доминавам нивата това. Тичай! Тук в средата, брат. В средата няма нищо, което ти отдай. Как да няма? Оп! Си много добре. Оп! Мале. Чакай глава. Опа, така. Продължавам. Това беше много странно. Така, чекпоинт. Така, добре. Така. Това сега... Баз, колко назад ме върна. Не! Чакайте. Опа, ставам. Продължавам. Това е. Няма спирка. Защо скочих? Така. Не! Как ме ударе? Как го... Сетих се.
Повече от 10 минути стана това видео. Да, сега не вярвам. Сега като е тъмно, брат, аз нищо не виждам. Повече от 10 минути, сериозно. Така, значи, да, това ще е последното ниво, което ще мина. Защото вече съм го почнал. Така да бягам, бягай! Добре. Дай, рън! Така, тук ще спра. Тръгвам! Спирам! О! Сминал го! Добре, това също се чудя се да направя ли? Не. По-безопасно е така. Не, че имаш и друг вариант да направя. Обаче някой друг път ще го направя, когато не да рискувам. Еламе! Буф, умри! Еламе ти! Така, черна. Много съм пален с глава, брат. Оп, така. Изведнъж млъкнах, обаче просто гледам да го мина. Имам предвид, че се не мога да кажа, брат, аз. Спирам да го кажа. Сръзточих се за това. Оп! Ой, как не успявам да го скоча? Ако гледате сега, колко съм надосан. Съм с толкова целя някак. Сега ще го целя. Така, явно накрая, оп! Така! Мале! Но съм зле, мале! Провал! Това беше пълен провал, брат. Толкова близко. Ти, ко си имаш там? Ела ми! Направо се ресартвам. Сега съм падал толкова клипа. Защото ако стане дълъг, няма кой да го гледа, брат. Така, оп! Така. Оп! Скок! Не, брат, не. Трябва да чакам много бързо нещо. Така. Да, аз направо се блъснах, брат. Чакай, тялото си. То падна някакво. Аз ме се забавих. Оп! Не, пак защо? Не, пък защо не ставаш ти? Този път успях. Добре, ето пак стигнах. Сега. Няма за къде да бързам. Оп! Никой не ме гони. Сега ще го направя! Да, опитах се да направя нещо по-кепчето, обаче пак ще го направя както трябва. И пак ще скоча. И пак ще се пробвам. Оп! Това беше на коса. Опа, така. Хоп. Оп. Сега. Скачам! Затър! Ай стига бе! Искам те да го направя. Значи само дано да не стане 20 минути. 18 може, ма 20 не. Аз съм много близко до финала, усещам го. Оп! Това е проблема, че аз натискам, а не за да... What? Сериозно ли? Сега как ще го... Как ще го мина аз това?
Те легаят ли се, брат? Някой лега ли си се? Где? Как го мина? Значи... Мръзна ми. Скапано ниво. What? Накосвам да ми слезне главичката. Газ. Тук така. Стоп. Газ! Видяхте ли, като не скачвам, колко по-добре става? Но просто искам да се направя някакъв пич и да го направя както трябва. Както искам като. Също ли? Опа, така. Това пак беше накосвам да не успея да скоча. Сега вече няма се лега. Може би. Това така направо. Оп! Буф! Бам! Така. Сега. What the fuck, брат? Това не може да се мине. Това не може да се мине, брат. Не може, това е. Аз не се сещам още какво мога да направя. Не трябва да го ударя. Аз толкова бързо, след като го ударя, не мога да скоча. Това не е възможно просто. Минал съм го един път, ще го мина пак, обаче не се знае колко време ще ме отнеме, брат. Защо скочих? Направи го! Направи го! Като пич! Има още 20 минути! 20 минути, това е! 30 даже! Не, че сега 20 минути, обаче толкова ще стане. Те завой. О, мале, това не го помня, брат. Това не го помня. Много добре го помня. Тук се опитвах да читвам. Така, без крак. Така, без крак. Добре. Така. Ставай. Продължавай. Така. Така. Добре. Сега ще може да не стане 20. Чекпоинт. Сериозно ли? Не мога да скоча. Оп, така. Тук се опитва да читва. Не! Мога го! Те ще го читна, брат. Ще го читна те. Не! Фак! Добре, краката и писала ми помагат. Не! Само главата остава. Обаче мога да го читна така. Така че съм добре. Без крак! Паднах, фак! Мале бас. Колко? Така. Оп! Така. Не, това надолу е много гамно. Много е гамно, брат. Време за чин! Ударих го, брат, Така, ще се опитам до чи да направя. Мале, сега ако... накосам. Стига съм се опитал да читвам. Защото това много трудно го минах. Направо. Стана лошо, брат. Лошо ми. Не! Чит. Време е за чит. Това е баси скока, брат. Аз като бързам, играта не бърза. Така. Брат, имам усещане, че не записвам. Не знам. Обаче имам такова ми усещане, че не записвам в момента. Аз си виждам лицето, виждам си камерата, виждам всичко. Обаче мисля, че са минали 10 минути. Фак! Брат! Хора!
Не успяхте да видите какво направих. Значи аз успях читна го това с главата, брат. Успях. Знаете ли чак къде стигна с главата, обаче просто то беше така наклонено и просто беше много трудно. Главата ми тръгна надолу и аз не успях да я държа. И клипа да спря. Значи 20 минути. Така. Аз не бързам вече. Не бързай. Явка. Явка! Просто откачам. Откачам! Откачам! Ще го побъркам вече. Играта като не бърза, аз бързам, брат. Имам клип да качвам. Но оттам се виждам, не. Но оттам се виждам нещо. Що те? Както и да е. Те хората не са дошли. О, оцелих го пак. Как ще оцеля? Добре, вече знаем, че няма какво стане. Не падай, не падай! Що падаш като някакъв тапанар? Да! Тя да кажа да точно, обаче не е да точно. Оп! Така, продължаваме с ба. Всъщност не мога да продължи с ба, защото това като е надолу е много тъпо така. Много е тъпо просто. То те накланя и ето, не мога да се справя, брат. Трябва да си цяло. Поне ръце трябва да имаш. Тая работа... Ръце са нужни! Значи... Тая игра вече я мразя. Официално тая игра вече я мразя. Мразя я! Ще ударя адка! Спреш ли вече да снимаш, а? Ще цялна сега с глава. Оп, не съм много точно. Така. Така става като човек си стегна. Сега, така бавничко. О, то, можеш ли бавничко? Не може. Опа! Нагоре! Така, нагоре! Фак! Просто това беше супер, брат. Мой да го мина, така много лесно. Така бавничко! Така, хора, тук обряхме на лепът. Без крак! Дай! Така. Само да не бъгне. Ако е бъгнал, брат, аз ще направо спирам клипа. Ще го почна от начало, когато... Мале, това е много дълго, е. Така. И много тъмно се виждам и това пак не дразни. О, добре, вече съм на финал. Как се обърках? Казах да не се чуха съм. Така. Това миналия път. Не успя да го направя обаче този път. Ще успя! Yes! Добре, значи, това ще бъде от клипа. Най-накрая свършва. Ако клипа ви е харесал, може да му дарите един лайк. Отдолу може да се абонирате. И това ще от мен е. Чао!